Пеевски да става приемлив, да става поносим, включително и за хората, които 2013 протестираха, после 2020 протестираха. С нощната нощ даде ли отговор на този въпрос? И какъв е той според вас? Вече виждаме продължаващи протести в продължение на колко станаха? 12 години, които са свързани с един и същи модел, да го наречем, на управление, който по един или друг начин се персонифицира от Пеевски. Но не само Пеевски е стълб и носител на този модел на управление. Тук трябва да добавим и ГЕРБ, защото през последните години ГЕРБ, от една страна Борисов и Пеевски, особено след 2014 година, работят в симбиоза. И тук става дума не само за политика, а и за определени бизнес и икономически интереси, които са водещи в този модел.